Здравейте! Кратко видео на амортисьор, какъвто все още не сме снимали. А именно, това е преден адаптивен амортисьор от Volkswagen T6 транспортер Multivan с най-високо ниво на оборудване, което, разбира се, означава, че и амортисьорите ще са по-висок клас, а именно адаптивни. Изпълнението е на Monroe с познатата от други марки CVSA система. Автомобилът не е особено лек, заради което амортисьорите са много заминали, изтекли, няма нищо в тях. Качваме ги на стенда, за да видим как се държат и ще ви покажем после какво има вътре. Кратък динамометричен тест преди ремонта на амортисьора. Както споменахме, е доста изтекал, доста празен и не очакваме да има кой знае какво съпротивление в него. Нормално, адаптивните амортисьори са доста интересно нещо, само че доста капризно. Хубаво е, поне ще се правят. Графиката на всеки един добре работещ амортисьор трябва да е симетрична, а тази се вижда, че първо, че не прави кой знае какво съпротивление, второ, че симетрията бяга с увеличаване на натоварването. Както виждате, бялата, тъмно-синята вече са тотал щета. И не на последно място, мъсълце върху стъблото. Нормално. Масният семеринг е от. Ето го и разглобен и отворен. Както и при останалите случаи, при Monroe CVSA системата имаме няколко тръби една в друга. Това да не ви очудва. Работното стебло с буталото, долния клапан, клапанното тяло, соленоида за втвърдяване и омекотяване и водачът, върху който е и масления семеринг, един от главните виновници за протичане на амортисьора. След като бъдат подменени всички износени части, събираме по обичайния ред и обратно на стенда. Финален тест след ремонта. За да видим как е графиката. След това ще го тестваме с включено омекотяване и втвърдяване. Идеална симетрия на амортисьора. Опуснем и на ръчен тест. Както не съм казал, тук се вижда на сгъване и разгъване какво е съпротивлението. Пускаме му малко. Ето, стана доста по-твърдо. Не е много, но процентно. Омекотяваме. И той. Два броя за героя. Готови за още много километри.